момента, в който се роди, когато те прегърнах в ръцете ми. Всичко в мене преобърнати, с твоите красиви зелени очи. Мамина, татина, хубава дъщеря, дар от Бог за мен е тя, моята малка Изабела. Ти промени живота ми, ти ми показа любовта, ти ми донесе радостта, Изабела. Аз за тебе давам живота си, за тебе бие сърцето ми, по-важна си от всичко ти, Изабела. Усетно времето лети, пълни са с радост нашите дни. Сила ни дава усмивката ти, на мама и на тати, принцесата си ти. Мамина, татина, хубава дъщеря, дар от Бог за мен е тя, моята малка Изабела. Ти промени живота ми, ти ми показа любовта, ти ми донесе радостта, Изабела. Аз за тебе давам живота си, за тебе бие сърцето ми, по-важна си от всичко ти, Изабела. Ето го язис на вашите крани. Беги, качвай се. Снимай Борко. Снимите му си, опапу, пателески. Дитменски рови палес, нашите снимили Бориска, чаве, аки имами. Айде, имами. Ескилен кава, чашикате. Добре. Не сме там вече. Не бахала в болница. Те би сега тръгнахме да се качим. Айде, направо горе. Горе се качете, горе вече. Сова? Авена. Като младена, като младена. Тъмничко е малко. На втори етаж ще го правя.
Tu nasypano papu, patrz. Majdź więcej, tu papa. Terapia nas 26. Ma 2 času. A kde si tě doktory? Za to 10 silů, já bych byla jinou musí. Tak je jinou musí. Zachary. Все машинисты И той е ваша пак? Той не е научил. Он е даскал. Ако имаш коня, ти имаш душа. Ставаш и за билета. А беше много Имаме това хубаво момичеве. Ама смей се. Непознато ли? Непознато ли?
Докторите са и казали, след 10 часа изписване. Учил Рамес, дали сто ще викал 10 часа изписване. Не, у нас нещо така, Народа рано трябва да след 10 изписване. Чай на трябва на 10 часа да изписване. Надо poder ser облечение до 50 Zašto si vreme iskupati? Абе днес ми не даде, че ти знаеш. Абе не искам нищо, бе. Абе не искам пари. Абе да почвам карта. Не. Да, но те много са попа по хазарно. Ricomitto di ti firme ci chiedi dare allo, collegge le scopoteche allo, la provincia di tu che dare allo, tu che siamo miliardi, tu che siamo miliardi, di dare si Вие музео директор е далако. Qual é a família que quiser parar de parar uma outra? Което социално подпомагане, социална осигуряване, социални грижи. Фирмата ще мощна фирма. Ако не бъдеш как защита на сете договора за следващата на помощ. Как се казват ти личните асистенти, жените там фирма? Съвета имаш ли договор?
Айде утре да го донесеш. И ще вземеш и болна. След това няма да намериш. Ами ще дойде една нова. Доста ще дойде. Ще дойдеш, аз ще оставя документите. Тя има, писала съм само, че е личен асистент. Това е долу. За да се върнат фирмата, работата, няма да реши. Tu met kam kerda? Ари изпратили в Германия някакво снимки да видят и не ще да претръпнало около чувства. Аз не ми е така, малко така. Как те сте Радо, подъл, красеката Николай, окраса, Николай, Аги, къде? Ари, гледайте сега.
Николай право. Я ще поступам, ще на 50, але ще бъде карти, контролно трябва да ви марка Така трябва да е обратно къде снимки, като е подобно, така документите. A što si rekao, to je presidenti? Ma predsjednik Nikolaj, čao. Лично тя седи па снимате Николай. Прекрашавно ovo. Novi kontent ti ga pomone. A musimo i Ще може ли да заради на къде да бъде? Ajde, musí. Ker, čau. Čau. Pane. Ajde. Si взимаме бебето. Бобчо, ще се качиш пак горе за изписване. Всичко не мина. Ката на ката. Айде от тук. Баба, пинги. Вика, мама, ще. Как ти пика? Как ти пика?
видим на момичето. Мелина, ти си дялото ако му. Маката. Мака ти си бия. Мали, не бойся. Боби, не те питали за комана. Ан, омуй. Кой е? Не бой се, бе. А? Къде са колите? Там са. Чакай, тук така. Тук ли? Тук, бе? Айде. Боби, чакай за жена. Чакай, Боби, чакай. Боби, чакай за нея. Айде те по-лека, найде. Ако дени, Жан, айде. Трябва да одим да имам работите. Жан, айде. Ерато ме на мен, де. Айде. Айде у нас, де. Ено му си. Не пешуй, Мелина, гай повече. Айде, Мели. Йо, пекай. Леко за тебе има това. Чакай да донеса водата, бе. Vai, o Charo, mãe. Vai capar aí, bem. Haydi bak, haydi canım. Haydi Тук ли да пробваме? Добре. Чакай, спрем това, дайте. Мамо, антай цикл шуран. Лелей. Родиен на мен. Лелей. Цъка си имаме този шишко, бе. Родиен. Дик, Боби, кой край. Дитела, точно ти камера дитела, диква сайни.
Туменка им напотърпеха Михеламен. Дай нещо да го Киче, снимай снимките. Да не снимаш по. Добре. Еки моля да сте ни силам. Айде, хуина. На хуина. Айде, жаман. Къде? За сега. Спокойно. Чакай. Ева, правя бей. Нещо е. Хайде, влезе. Много си е добре. Денис, носи то. Високо, Анжело. Дати та. Дай она. Дай много високо. Рада, това е наша вода. Ето го е там, майка. Ай. Слагам се. Принцеса! Леле, принцеса! Айде, В момента е дебелата принцеса. Пластушка. Еди гледай кой е сам. Зверици. Айде. Снимайте сега. Хайде, Хубавици. Да сваляме ли шапката? А? Гладничка. Ела на динелата хал. А хумана и силата. Каква хумана си казала? Най-прекрасната момиче. Ти чури скелепе, мамо. Лили хубавиче. Леле, поницка, бозе, поницка. А ти си поницка, бе, мамо. Улили. Еню. Хайде, виж бебето, хайде. Хайде, за се е разсвалил. Ай. Ама идем ти кала партия на втори бистером. Да си ми жива и здрава. Ето тук паричка. Ето така. Ето така. Ето. Теко. Кой какво Найде. да си купи бомбони. Къде ти е? Всичко да купувам. Айде, събуди се! Айде, събуди се! Точно така. Ти станеш голема жена. Амин. Топ. Натисни да, нали? Натисни да тръгне видеото. Така, хайде. Те така. Къде? Така снимай си. Долу така, да. Биби, виж. Си мислят какви е рейча. Добри жене. Дай, молода. Е, като така човек, така ми изкарси. Само, че кая ча така стая тук. Здрава, голема да пораснеш. Къде си ти? Класи си? Колко ще плащаш? Гледа ли сте? Половината ще дадем за теб, през Месец трябва да купим, нали? Задължително е, че отгоре. Ема малява ти жиро. Не, мекана манава ке у патаве, човек. Тайче сума цикне доцей си. Саме жива и здрава, Мелина. Мерси, вие да сте живи. Да порасне голема, да ни радва. Ай, здрава. Имаш обици, хубави са много. Беби, виж, беби. Не напушите при момичето. Боби. Айде отивай при бебето, Кати. Не, Кати не. Ти Мани. отивай с него да се снимаш. Айде. Бащата и майката. Денис на жаст. Да ви направим една хубава снимка и... Дай на Амара да държи. Боби, Денис не мисля. От Дени и Микела, колко ще дадем Микела на половина? Така, гледайте тук сега. Първо така. Сега гледайте детето. Браво! Мама, Това е вода. Тя хубавица, бе. бука. Хубавица. Бука. Громак, не си дойде у нас. Мама. Не бой се, бе, брат, не бой се. Нали си вкъщи? Не бой се. Близко. Твои бутини, някакво. Лъжи визи за Кое на няма. гия на пегуците слемизелно? Се малко, но и Боже. Денчо, дай сега, Дени. Дали си си мама, аз пари няма къде. Снимка, Дени. Искам на дърво, всяко на вижия кара. Тумира. Не, все така докарахме.
Дай Боже, Дай Боже да не реве, от време на време само. ако има колики ще види. Искаш ли да се снимаш бебето? Покано калака на начало на война, после мъкаме. Трифлю, снимай се. Кажи да не, ама внимай да не я удари. Мамо, виж. А какво, уишки да взема? Дедо. Уишки. Рико. Ау, Добре, айде. нови? Оу. Браво, нови. Не бе момиче да показва. Дени, аз ще ходим да взема калфа на уишки и бира, ще взема ракия. Да знае, че... Ама, виж, тук е студено. Аз тогава си хванато вътре, беше много жеме. Ресниче вече, бе. Виж. Бабонно ско. Керма як снимка чао. Айде, айде бе. Така при нали? Браво.